Здравей! Хайде да обсъдим един от въпросите на матурата вчера. Избрах точно този, понеже влиза и в материала за медицинските университети, така че ще е интересен за всички. Цитокинезата при животински и растителни клетки протича различно. При животински клетки става чрез прищъпване. Клетъчната мембрана се вгъва навътре и образува делителна бразда, която става все по-дълбока, докато двете дъщерни клетки напълно се разделят. Цитокинезата при растителни клетки става по различен начин. Причината за това е твърдата клетъчна стена, която не позволява цитокинеза чрез делителна бразда. В екваториалната област се натрупват мехурчета, образувани от комплекса на Голджи. Те се сливат и образуват преградна пластинка – фрагмопласт. Този фрагмопласт се разраства от центъра към периферията на клетката и се слива с клетъчната мембрана. Така разделя майчината клетка на две дъщерни. Ето защо тук верният отговор е В. С цифра 3 е означен фрагмопласт в телофазни клетки. Зелените клетки от ясната страна на схемата показват растителни клетки, характерни с твърдата си правоъгълна клетъчна стена и наличието на хлоропласти. Те извършват цитокинеза, като в екваториалната област се натрупват мехурчета от комплекса на Голджи, които образуват преградната пластинка, наречена фрагмопласт. На схемата с цифра 3 ясно се вижда точно това натрупване и формиране на преграда в средата, която се разраства към периферията. Това се случва точно в края на митозата, т.е. в телофазата. Има ли някой друг въпрос от матурата, който искаш да обсъдим заедно?